Почваме. Оразмерете представената схема на генератор на правоъгълни импулси с тригер на Шмидт за честота на изходния сигнал равна на F от 669 Hz. Определете коефициента на запълване на изходния сигнал. Начертайте в обща координатна система време диаграмите на Vout и на напрежението на кондензатора. От момента на включване на захранващо напрежение до установяване на стационарен режим. Получаване на поне един период с желаната продължителност. Така иска да го начертаем. Посочете амплитудната стойност на сигналите. Приемете операционния усилвател за идеален. Така. И сега се започваме. Така. Тук бе. Значи, трябва да размериме схемата. Те единственото размерено нещо не е резисторчето. Търсим колко не е резисторчето. V-Trash райзинга, холдинга, знаете при това Шмидт, скапане им е 9 волта, така че ни е на 4,5. Това ни е V. Ето тук ще запишем дълго. V-Trash райзинг, V-Trash холдинг, те глупости. Едното ще ни е 4,5, другото ще ни е минус 4,5. Това са волтажи. Така имаме и честота F out, която ни е 669 Hz. Така. Първото нещо, което трябва да направим е да си го пречертаем. Чуд господина, както каза, през време диаграма как да пачкам. Снимаме една синус цвет. Гледаме тук пиковата стойност ни е 9 волта. Почваме от 9 волта. 9 до минус 9. Така че цък, 9 и той спада надолу до минус 9. Продължаваме пак нагоре. Продължаваме така, сега пак надолу. Така. И иска да начертаем и на кондензатора, нали така, приемем това, като в условието го пише, ето. Начертайте в обща координатна система време диаграмите на Vout, това не е Vout, синьото ни е Vout. Vout, а жълтото ще ни е на кондензатора, VC-то. Ето. Тук ще видите синьо. Така. Той кондензатор се зарежда до 4,5. Де факто, като му теглиш една линейка така, ей тук идва. После като му теглиш една линейка надолу, ей тук. После като му теглиш пак една линейка нагоре, ей тук идва. И после спада си пак и си продължава. Но това на нас не интересува. Значи, вече сме си го разберили. Тук само ще да се напишем стойностите. Плюс 9 минус 9 минус 4,5 плюс 4,5. Идеално. Така. Също е важно да си нанесеме и периодчетата. Нали, тук T1, T2 и T3. Това са времената в тези глупости. Добре, и сега по формулата започваме да местим. Вече имаме си чистота, имаме си ветрех. Сега търсим скапания период. Тето е един период, както знаем, ни е от един период ни е от T1 до T3. Това нещо не е един период, това е T. Де факто, пишеме, че T-то периодно ни е равен на T3 минус T1. Ето, от T3 до T1 не е един период. Това е тук. Формулата за периода ни е 1 върху честотата F out. Това е равно
на 1 върху 669 Hz, което това е равно на 1, това вече съм изчислил, 1,5 милисекунди. Вече имаме целият период. От тук може да видим, че коефициента на запълване ни е 50%. И де факто може да си запишем, че T3 от T3 до T2, ето, от T3 до T2 ни е равно на T2 до T1. Разстоянието от тук до тук са равни. Това записваме тук, което коефициента на запълване ни е равен на 0,5. Половинката. 50%. И по формулата, сега в момента за другата формула там за тау ще ни трябва половиния период. Де факто T2 минус T1. Ето, отчитаме за тази стоеност е тук. Ето, T1, T2. Ето това го решавам в момента. Тя е половинката, както казахме, от периода. Де факто, ето го целият период, както казахме. Ето това цялото ни е периода. Половинката, това го делим на 2. И тук се получава 1,5 по 10 на минус 3 върху 2, което ни е равно на 0,75. Да, 0,75 милисекунди. Така, за сега да много добре. След като ги намерихме вече такова, ще изкапам от тотал. Само че тук няма ми стигне място, така че го продължаваме тук. Формулата за скапан тотал ни е равно на половинката от периода, де факто T2 минус T1. Ето. Половинката от периода върху натурален логаритъм скобки В безвечност минус на кондензатора напрежението време T1. И пак В безвечност минус кондензатора на време. Това напрежението на кондензатора в T2 време. Така. И сега като умници заместваме. 0,85 по 10 на трета степен на минус трета степен е равно на натурален логаритъм от V безвечност. Така, сега да обясним и какво се случва. Зеленичко ми пасва. Де факто, тъй като ние избираме единия полупериод. И ние де факто може да изберем и този полупериод да решаваме. Но ние сме избрали от T2 до T1. И зависи кой период да избереш, тогава взимаш отрицателно V безвечност и положително V безвечност. Защото в този случай той намалява към отрицателната, затова отрицателно. А в другия случай той се покачва. Де факто ходи към положителното и затова е положително число го взема. И де факто в нашия случай, като използваме тук точно тази формула, ни са отрицателно. Отрицателното ни е минус 9. Ей това. Значи взимаме тази ефа като стойност. Затова пишем минус 9. Минус 9, замесваме по формулата. Минус VC. Ето тук може да видим VC в период T1 ни е плюс 4 и 5. Де факто записваме. Т.е. скобите, така. По формулата е минус, плюс става пак си минус, става 4,5. Отдолу имаме минус, само че в този случай сме на минус отрицателно минус 4,5, затова скоби пише, си го оставяме минус 4,5. И де факто това нещо като се реши, се получава 0,85 по 10 на минус 3. Отдолу се получава натурален логаритъм от 3. 9, така 13,5, отдолу става 4,5, като го разделите става 3. И смятате го, получавате 0,60
68. Ябълки, може би. Тао секунди, милисекунди. Чакай. Да, да. Круши. Може. И следователно, вече като сте намерили таото, пишеме стандартната формула за тази скапано тао, която ние все пак не забравяйте, че ние търсиме, трябва да намерим това, R3. Как може да изразим това резистора, като формулата за тао R3, кондензаторчето, ето него е кондензаторчето. И сега като мълници трябва да преобразуваме формулата за R3. И от тук става R3 е равно на тао, защото имаме тао, имаме кондензатор, търсим R3 на C1, което от тук го сметам. Тао ни 0,68 по 10 на минус 3, долу има 1 по 10 на минус 6. Защото кондензатора ни е 1 милифарад. Де факто това се получава 680 ома. Ето. Този резистор е 680